Да, и още нещо много любопитно след космическата тема. Импротеатър. Какво е импротеатър? Това е театрално представление, което няма сценарий, няма предварителна подготовка. Всичко е пълна, абсолютна импровизация. Шизи импротеатър отбелязва своята 10-та годишнина на 31 март със специален спектакъл на голямата сцена на надпис. Ще включим сега Делян Калчев, за да ни разкаже и покаже повече. Добро утро! Добро утро! Добро утро, здравейте! Намираме се на едно от местата, на което често се случват и репетициите. Не сме на сцената, тъй като в момента е зета, но сега ще си поговорим малко повече за този импровизационен театър и какво всъщност представлява и всъщност за тази 10 годишнина на Шизо импротеатър. Тук сме с основателят и с един от актьорите в самия спектакъл, който ще се случи на 31 март. Първо да започнем от вас, да ни разкажете всъщност какво представлява и какво ще се случи на 31 март. Да, на 31 март, добро утро на всички, ще имаме 10 годишни на Шизи импротеатър, се казваме. Ще бъде на голямата сцена на театър Сълзай, театър Надвис всъщност, голямата сцена на Надвис. И ще преминем през жанрове и различни импровизационни представления, които сме правили. Ще покажем нашата история за 10 години и това ще бъде нашето шоу. Какво всъщност представлява този вид театър? Така без сценарии, доколкото разбрах. Да, това означава, че хората заедно създават цели постановки. Ние създаваме постановки в различни жанрове, които са изцяло импровизирани. Взимаме заглави от публиката и след това правим различни жанрове. Имаме Тарантино, имаме Шекспир, имаме мюзикъл. Различни представления, които са изцяло готови с импровизационни техники. Т.е. партнираме се и си помагаме и не знаем какво ще се случи и какво ще изиграем. Взимате от публиката, т.е. какво те преди представлението ви казват, някой филм или някой жанр. Да, примерно задават ни заглавие на Шекспирова пиеса. Играли сме най-различни заглавия. Даже имаше нещо от рода на сън по време на избори, нещо такова беше заглавието на пиесата и ставаше въпрос за различни персонажи в Шекспирово време, които търсят любовта, мразят се, обичат се силно и така нататък. Към теб каква е всъщност подготовката за подобен тип спектакъл и представление? Ами, това да си отворен към другия, да можеш да приемаш чуждата идея като своя. Има един принцип, който е да, и когато чуем нещо, да съгласим с другия и да добавим нещо към нея. Така че подготовката ние тренираме да се свързваме заедно. Така, както Златин обича да казва, да смешим творческите сокове. Има ли богат интерес от зрители, които идват или има ли хора, които също не са много запознати и бихте искали да ги запознаете с подобен тип изкуство? Да, интересното е, че този принцип ние да се свързваме и да надграждаме идеите на другия, аз казвам, че обратното насъсипаха е тази държава. Всъщност, как може да видим потенциала в другия и да се извисим и да кажем, ти си достатъчно добър, аз съм достатъчно добър, дай да работим заедно и да изградим нещо. Ние правим курсове, има непрофесионалисти, изключително интересно и богато занимание, защото тренира да си отворен към света и да приемаш повече случките като подаръци, а не като, как да кажа, негативи. Тоест, излизате на сцената без сценарий, публиката ви дава даден жанр или филм и вие всъщност изцяло за около колко време? Един час, предполагам, изкарвате цяла пиеса. Да, имаме си жанр предварително. Те идват на Тарантино представление, ние сме с такива костюми от кучета в резерв, примерно. За Шекспир имаме костюми, които са в Шекспиров стил. И за всяко едно такова представление, като ни кажат заглавие и още няколко неща, за имаме примерно локация или нещо друго, и след това ги инкорпорираме в самото представление и то е единствено за тази вечер. Персонажите се раждат, случките се раждат в тази вечер, всичко. Може ли за зрителите да направим един пример, ако аз ви дам жанр и някоя дума, например, която си измисля и вие да ми покажете всъщност какво бихте направили в краткото, колко е възможно, разбира се. Ще ви покажем как загряваме, как правим някаква подготовка. Примерно, за Шекспиров стил, кажи ми някаква дума. За Шекспиров стил казвам думата парашут. Парашут. Добре. И сега ще видим една обида, ще чуем. Ох, твоят акъл е толкова въздушен и няма нищо в него. Сякаш си горе в небето и няма облаци, няма нищо. И скачаш на дълбокото, а долу плоско. Така е. Моя мозък може да е плосък, обаче пък ти от своя страна, като падаш, като падам аз толкова високо, внимавай да не те смажа с моята простотия. Да, но моя акъл е толкова остър. Сякаш имам парашут, така че каквото и да ми кажеш, аз мога да се преземя на мекичко. Много ви благодаря. Да, доста интересно изглежда, така че кажете ни с едно изречение за 31 март, поканете хората, които искат. Да, специални гости са ни Гери Туриска и Камен Воденичаров. Заповядайте в театър на Надвис на 31 март в 19 часа.
Е, уважаеми зрители, както разбрахте, ако искате да дойдете на представление с импровизационен театър, заповядайте. Дидо, благодарим ти.